Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Вие, макар че някакси от приличие, може би, това се подсказваше и от другите агенции, но никой не говореше, че на втория тур ще има разгром, докато като си говорихме с вас, вие бяхте сигурни, че нещата отиват към победа на Радев с разлика. И сега да поговорим за това, вече минавайки след тези избори, те вече са част от историята. Има ли нещо, което по някакви причини не беше казвано публично по време на кампанията или в контекста около нея? Така че да се съхранява престижа, да речем, на ГЕРБ или на Цачева? Бих започнал с това, че социологическата гилдия на тези избори се справи повече от добре. Нещо, което вероятно ви изненадва, но ако ми позволите, просто ще започна хронологично. Бяха излезли изследвания в може би една-две седмици преди да започна самата кампания, в които посочваха, че кандидатът на ГЕРБ има преднина от 7-8-9% пред кандидата на първи тур. На първи тур, да. За сега говорим само за първи тур, ще стигнем до втория тур. ГЕРБ успя да изкара най-слабия кандидат от последните 4, които бяха останали. Има преди Йорданка Фандъкова, Димитър Николов, Томислав Дончев и Цецка Цачева. Това до голяма степен беше в резултат на една сметка, която се беше направил Борисов. Видя ли разчистен терен, грубо казано. Слави Трифонов не се впусна в президентската надпревара. Левицата беше разделена на 4. Имам предвид Радев, Калфин, Дончева, до голяма степен Орешарски. Не се виждаше изненадващи резултати тогава нито от страна на Каракачанов, нито от страна на Марешки. И да започнем хронологично в рамките на кампанията. Първите проучвания, които бяха направени, буквално след издигането на Цецка Цачева за кандидат-президент, показаха, че всъщност имагинерният кандидат за президент на ГЕРБ, мерен преди това, се оказа по-силен кандидат от този, който конкретния, който издигна политическа партия ГЕРБ. Това беше началото на една тенденция. Изследователски център Тренд, към който ние с господин Славко имаме принадлежност, направи национално представително проучване сред 1004 души, лице в лице, между 19 и 26 октомври. Това беше средата на кампанията, което неминуемо показа продължаваща тенденция в тази посока, в която ви казах. А именно скъсяване на разликата между първите два кандидата. Нашата агенция даде тогава в средата на кампанията 3% разлика между първите двама. Говорим сега само за първите двама. После, ако искате, може да продължим разговора с останалите кандидати. Тази тенденция се запази и в оставащите 10 дена до самия първи тур. И затова се получи тази разлика от 3%, 4%, 5% без значение в полза на Радев като крайен резултат на първи тур. Сега нещо, което не знам доколко би било предмет на социологическо изследване, но обективно е интересно. Това проследимо ли е, обяснимо ли е като същностни причини защо стана така? Заради харизма на Радев, заради това, че той не беше изкушен в политиката човек и по този начин е нов сигнал или сигнал за антистатукво послание, или примерно е заради липса на системен политически език и открит граждански диалог от страна на ГЕРБ, липса на ясно формулирана визия за функционалната значимост на президентската институция, нали? Не просто да се счита, че се издига поредния опорен пункт, върху който да се подпре правителството, самостоятелна стойност на президентската институция.
Откъде дойде според вас проблем? Всъщност, според мен е комплексно и вие изброихте част от нещата. Първо да погледнем, разбира се, това, което и вие започнахте. Фактът, че генерал Радев, т.е. Румен Радев, не беше част от политическия живот до този момент, изигра своята роля. Тоест, хората припознаха в него ново лице, човек, който не е част от статуквото, човек, който няма политически опит, не е опетнен. Разбира се, неговата харизма също по един или друг начин не успява да привлече избиратели в негова полза. Изобщо този мажоритарен елемент, който някакси политическите партии неглижираха по отношение на президентските избори, всъщност оказа своето влияние. Разбира се, грешките от страна на ГЕРБ също не трябва да бъдат по никакъв начин подценявани в това Румен Радев да спечели. Всъщност Димитър Ганев каза една от грешките. Това е издигането на Цецка Цачева, която се оказа не този популярен кандидат, който всъщност очакваха хората. И той даде много точен пример с това, че изследванията преди да бъде издигната Цецка Цачева показваше всъщност по-скоро победа и някакси даваха много повече шансове на кандидата на ГЕРБ, отколкото на останалите кандидати, които вече към момента бяха ясни. От друга страна, самата заявка на Борисов, че това е и като вид тест за доверието към правителството, също мобилизира този антигерб вод, който налява в мелницата не само на Румен Радев, но и останалите политически формации. Тоест това, защо Румен Радев е президент в момента, не Цецка Цачева, всъщност е именно комплекс от различни фактори. Не е просто една основна причина. Това, между другото, ще направя едно, не знам, може би дори доста екстравагантно сравнение, но средновековен ислямски брак. Предстои сватба, но младоженеца няма право да вижда лицето на булката и затова много и се радва. Той е в еуфория, че ще изключи брак и изведнъж се открехва, нали, минава церемонията, вижда за какво става дума и му падат всички атрибути на ентусиазма. Това се случи и с кандидатурата на ГЕРБ, може би. Да, точно така. Точно така. Не беше препознат. Може да се види много просто. Цецка Цачева, по екзит пола и предвид на определени агенции, Цецка Цачева не успя да мобилизира партийния актив на партийния електорат на ГЕРБ. На президентски избори се цели точно обратното. Значи, имаш една основа, върху която стъпваш. Това е партийния вод на партията, която те е издигнала. Не случайно, ако си спомняте, Борисов каза, на първия тур са преброяваме партиите. И това винаги се е виждало на предни президентски избори. Това беше изключение в момента, което видяхме на първия тур. Тя не само, че целта на издигането на президента е той, освен на партийния електорат, да успее да мобилизира и периферия около себе си. Защото тя ще му бъде особено необходима пък на втория тур, за който се надявам да стане дума. Разбира се. Но нещо важно. Само да довърша. Това, което се видя, че Цецка Цачева не успява да мобилизира партийния електорат на ГЕРБ, а нейният опонент, в случая господин Румен Радев, една трета от неговите гласове дойдоха от среди, които са извън тези на Социалистическата партия. Така наречено. Да. Или не само периферия, той успя да акумулира около себе си протестен вод. И това не е само заради управлението на ГЕРБ. Ако ме питате мене, това беше и наказание на избирателя срещу високомерието, с което беше и издигнат кандидата, и самия кандидат на ГЕРБ. И тук е мястото за следния въпрос. Приемаме, че госпожа Цачева е кандидата на ГЕРБ, но че тя би била издигната много по-рано. С съответна аргументационна подготовка. Сериозна, консервативна, ясна политическа подготовка, насочена както към изясняване на нейните лични качества, каквито тя има, така и на очакванията на ГЕРБ за президентска институция в условията на демократично дясноцентристко управление. Не като придатък към изпълнителната власт, а като самостоятелна институция, продължителна външнополитическата принципност на Плевнелиев и всичко, което проистича от това. Различен ли щеше да бъде резултат?
Не мисля, че ще бъде различен резултата. Дори смятам, че тогава социологическите изследвания много по-рано щяха да хванат скъсяването на тази дистанция и всъщност много по-рано щеше да се хване това, че Румен Радев ще спечели още на първи тур. Вижте, когато един избирател отиде да гласува, особено при мажоритарни избори, когато отиде той пред урната, той се идентифицира с този кандидат. Хората, това, което каза и Димитър Ганев, отново ще повторя, всъщност тя не успя да мобилизира дори твърдото електорално ядро на ГЕРБ, което да го мобилизира, ако беше целенасочена кампания. Ще бъде госпожа Цачева, 2 пъти председател на парламента, изключителен юрист. По Конституция е била в ролята на резервен президент. Тя е човека, който, както госпожа Меркел, нали, те са синоними по някакъв начин като образи. Тоест да се изгради такава мрежа от символи около нея, която да й даде друг образ. Не мисля, че пак ще има. Съжалявам, пак се повтарям това. Не мисля, че пак ще има някакъв резултат. Не има проблем с компетентността в рамките на кампанията. Те имаха грешки в кампанията, определено, но не мисля това, че издигнаха по-късно, оказа влияние върху този резултат. Добре, тогава какво? Самото излъчване? Не я препознаха, точно така. Не я препознаха. Не, това си представяше уважаемия български избирател, за това да бъде това следващия президент. И какво са си представили? Виждате крайния резултат. Виждате крайния резултат. Може би подведе ли ги това, че ГЕРБ казваше, ние имаме много силен кандидат, но ще ви го кажем накрая, не бързаме, какво си? Създаде се очакване. Създаде се очакване с това, че наистина кандидатът на ГЕРБ ще бъде доста сериозна кандидатура. Всъщност и през лятото, и не само през лятото, всъщност течеше един така продължителен дебат дали всъщност кандидата няма да бъде Бойко Борисов. Което, разбира се, нямаше как да не създаде сериозни очаквания в избирателите. Ако би бил той, какво ще да стане? Смятам, че по друг начин щеше да бъде резултата, ако беше се кандидатира Борисов. И Томислав Дончев. И Томислав Дончев, дори Томислав Дончев, дори Йорданка Фандъкова. Смятам, че резултатите щяха да бъдат коренно различни от това, което получихме. Тоест, мислите, че биха спечелили? Да. Аз лично нямам съмнение при другите двама кандидата, които изборихме при Томислав Дончев и Йорданка Фандъкова. А при Бойко Борисов? Вижте, в смисъл, 2011 година ГЕРБ не беше в много по-различна ситуация, в крайна сметка. Но какво направи ГЕРБ тогава? Защото все пак БСП като че ли успя да издигне един кандидат, около който беше консолидирана. Нямаше алтернативни други леви кандидатури. Ивайло Калфин тогава се ползваше с сериозно доверие и ГЕРБ просто взеха най-рейтинговия си министър и го кандидатираха него и го номинираха него за кандидат за президент. И то всъщност пак беше беше доста в началото всъщност на предизборната кампания беше издигането на 4 септември, ако не греша или нещо от сорта. Тоест не е имал по-дълга кампания. Това 2011. Докато какво стана сега? Борисов видя по-добра ситуация от тази, която беше през 2011 година. По-добра ситуация, действително, както ви казах, и разпръснат червен вод в някакъв смисъл с тези 4 кандидатури. И липса на отявлени харизматици, които могат да повлекат огромни маси от хора зад себе си. И на фона на този разчистен терен той си каза, аз мога да от тези 4-мата и 4-мата ще спечелят. Грешна преценка в интерес на истината. Заложи на действително най-ниско рейтинговия си кандидат и последствията ги видяхме. Ти най-неразпознаваем в някаква степен. Какво неразпознаваем? Председател на парламент? Не мисля, че неразпознаваем. Но с ниско нива на доверие. Добре, кампанията към първия тур на Румен Радев, как я оценявате? Супер професионална или просто грешките на ГЕРБ направиха така, че да се открои? Наскоро и с Тома Биков, там пак в разговор за кампанията и за подобни теми, всъщност същите, които обсъждаме в момента, той каза нещо, което много ме впечатли. Той каза, кампания не се печели, кампания се губи. В случая БСП и Румен Радев не спечелиха кампанията. ГЕРБ загуби кампанията. И загуби тези избори.
Защото замислете се, Румен Радев не прави нещо грандиозно в тази кампания. Ние видяхме някаква звезда, която сега изгрява, грубо казано. Не видяхме просто поредица от грешки в кампанията на ГЕРБ. Румен Радев единственото нещо, което правеше, стоеше добре и не се излагаше по време на дебатите. Какво друго направи Румен Радев? Те направиха нещо хитро, Социалистическата партия имам предвид, сложиха една дистанция между партията и между Румен Радев, което не позволи на ГЕРБ в рамките на кампанията да каже, да използва това е кандидата на БСП и на ДПС и да акумулира отрицателни настроения към тях и съответно от което да печели. Това успяха БСП да направят с този инициативен комитет, който издигна в крайна сметка Румен Радев. Между другото нещо, което те първа ще се сърбат по парата, както се казва, от тук нататък с този кандидат. За БСП ли? С БСП, защото имайте предвид, че в рамките на следващите, аз прогнозирах, че в рамките на 6 месеца ще има разграничение и сериозна дистанция политическа между Дондуков и между Позитано 20. Мисля, че това нещо ще се проличи още при реденето на служебен кабинет, защото нямам съмнение, че с хората, които ще бъдат там, защото нямам съмнение, че господин Плевнелиев ще даде сериозна свобода на Румен Радев да формира собствен, до голяма степен собствен служебен кабинет, не за друго, а защото Плевнелиев по всичко речи, че не иска да изпада в ситуация, в която ще му уволняват за един месец служебния кабинет и ще му назначават нов Румен Радев, когато се придушва. И това ще отслаби в крайна сметка този психологически ефект, който БСП успяха в момента да постигнат с това, че спечелиха избори след толкова много загуби, които имаха от страна на ГЕРБ. Но това, всъщност политическите партии трябва да се дадат много ясна сметка и преценка от тези резултати, че това, което има в момента като нагласи, няма да са тези неща, тези резултати, които ние ще видим на парламентарни избори. От тук нататък вече, разбира се, следва дебатът какво ще имаме като представителство в следващото Народно събрание. Като разбира се, тук стои въпроса и това каква ще бъде избирателната система, ако ми позволите просто намесвам и друга тема. Добре, реклами, за да почнем на чисто с един дълъг времеви хоризонт за втората част.